Never that big swings, bitch. Hey, that Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарри Mod от p Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Преди няколко дни погледнах една информация, но забравих да я споделя с вас. Според последните ми статистики, на месец средно имам почти 2 милиона гледания от хора, които не са се абонирали. Така че правете му сметка колко от вас не са се. Тъй, че наистина може да се задействате. Освен това, ако искате отстъпки в Ozomeg, можете да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 и да ви напомня, че може да пазарувате от G2000 игри, като линк към техния сайт ще откриете долу в описанието. Освен това днес в 16.00, а има шанс и да започна по-рано, съм на жила фейсбук страницата ми, към която ще откриете долу в описанието. Ще започнем с CS, господин Корка най-вероятно и след това ще цъкаме само ролплей. А може и да има и Dying Light 2. Просто наминете на стрима и ще разберете. А сега ви пожелавам приятно гледане. Паралакс! Добре дошла отново. Моя любима проклета карта. Мале, знаеш ли, че за първи път играя Parallax с 300 FPS и на 144 Hz? Айде, е повече, но да. Мале, колко е яко. Защото... Защото като смениха сървъри, като махнаха Parallax, аз преди това бях на 60 Hz. Така, сега ще стане ли? Купих го! Купих го! Купи си перманентно без демидж. Я ще го купя. 20 хиляди заминаха, ама имам още 23 хиляди, така че... Аз имам още само 5 А, бедна работа, монстър е, криза е. Батко, ела в средата, ела в средата. Тук е най-добре. Ето те. Малек ти ма отзад ме стреса, се го за пен. Брат, толкова бързо ми се... Пред не. А Аз идам към тебе, свикам, че за тебе, брат. Не. го Ай, добре, че не беше фолстата. Брат, защо? Бре? Падна! Що не падна. казваш, че е зад мен? НЕ казах! За тебе. Не, казва, не не, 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 брат. Бате, тая кула ми изкара акъла! Жаба, вадим. А той ли е? Да. И бати звера. Звера го прескоших. Ма той дори не се опита да се върне. Еми, защото имаше друг. Айде, цвер! Не сме ли играли преди с него? Не знам. Не е за тебе. О, здравей! Какво прави Хай, това, бе? Искаш. <си> Някаква... Шиба се! Е, <си> о, ма не, то това... знаеш какво прави много добре. Какво прави? Знаеш перфектно какво прави. Не, не, разбрах. Това, пищи, ври, вика... А, какво? С анимации ли има този герой? Не знам! А, чакай, наври се в амогуса ми. Наври се в амогуса ми. Веднага. Стой, преди да се наврежа в амогуса ми, искам да си направя корица. Така, виждам ли се? Така се виждаш, ама отръпни се да си направя корицата. А, аз съм ти за курицата, аз съм фотограф. <съпълзрът> перфектно, я застани направо до човечки. Ай, какво бързо бе? А, перфектно, готово. <съплзрът> Малек къл си <съплзрът> мизерник. <съплзрът> Еми брат, това не такава възможност. Това не е педата, спокоя. Това момиче ми изкара къл. Не знам. Мале, как ми липсваше. О! Пуканки! Брат, той има всичко. Брат, някъде има пуканки! Виж го как търчи, Виж го как тръчи по-излобно! Не стига се! За тебе! За двама вие бягай! Не! Между другото пропадна под земята, като умря. Айде, монстър! Времената съм педо! И да ти помогна да оцелееш! Ау, не я познай! Я познай нацепеното да. пе, доидвай сега! Има хора Ва се, виж колко хора сме вече. А, защо съм не видим, бе? Мале, тука ми бъгва. Тука ми бъгва зеления екран. Тук да, камерата ми ако... бъгна! Аз съм като зо... What? Чекай. Екрана ми свети твърде много, брат, ставам като зомби. Мула Кожата значи, ми отразява, кожата ми е... Ако ме оставиш да оцелея, ако ме видиш ще те убия. Няма да ме оставиш. Добре, значи е, монстър иска да умре. Не си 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 под косата, тя е дългичка, трябваше утре да се Така. Триквам, а, Я е, да е, видим сега Добре. кой ще умре първи. Така. Има само 6 човека. Добър ден, Васе, 12 часа играем, перо. Ако искаш то човека да има. Да. Само се моля в момента, където хода аз да не си тита. Защото наистина някак си избавам. Ааа, в мишата дупка. Ох, а ти ли беше счереното перо? Педо? Не, така. Така. Томаня го убих тука, защото се прави на много интересен. Виждаме един стич. Чайно да си го вижда него. Чакай, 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 чакай. Аз ще дойда е, на... Му, гониш ли не? Къде си, бе? Не знам. Брат, как няма... Как, как тука няма никой? Еми, аз... Ние сме трима заедно в момента. То това ще е наистина предизвикателство човек да ви фана. Ми ние сега се разделим и Примерно, това само мен, ама другите ще се измъкнат. Е. Аз не знам, че ще, че ще, тръгнат тръгне след мен. Патка. Аха, ама. Аз ви чувам къде сте. Вие твари. От там, където започнах. <съкък> Пак а ти че, гнидите това, мръсни. А, черна. Черна е бляга от нещо. Пати ли си? Здравей, стичи! Здравей, монстър! Какво... Така, си, това пич не мръдна, така да, момиче. Монстър е! черната мечка не знам. Так, бо, ба, то не мога да се прескача перото да фак. Аз б, б, специално се бях приготвил предварително. Всичко се бях нагласил, аз те прескачам перфектно или просто геромият е твърде го. Имаш ли мисля. jump boost? Мисля, че хитбокса. Имам джъг... Знаеш ако мисля, че хитбокса на Амогуса нещо не е наред. Ще го махна. Сега рунт. И мисля, че предния път всъщност не цъкнах Windows бутона, как прескачах. Мисля, че просто Опа! Е То пич се изнерада, на бати целувката му дадох. Я, пуканки. Аз съм си тотално виновен, че не Ела, тук, ела, да ела. Да е е. е. Не, не съм виновен, майната играта е виновен. Двете сладурчета са на едно място. Защо бягат към една страна, е, тапанари. Това е невероятно, стамината им скоро ще свърши, аз ги настигам. А Те сега, сега, май не разбират, Бой че за завоите. Гледай как кръсят. Добре, сега трябва да се да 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 А не. не! Yes. Стига си, Рафала, ще умреш. Колкото и да ръфаш. А, прескочи бат Васко, бе. Къде отиде, бе? А, бейтвате. Брат. Бейтвате. Добре, де. Вип. Няма как да има толкова стамина. Нали? А, има. Тай е вип. Тай е вип. Брат, е, няма как да има. Иска бих почти 100% стамина вече. Я ви има повече стамина. Айде! Към. Ай, сега остана другия да намеря. Вип. Някъде тука го чувам. Някъде тука го чувам. Ето го! Не! А, Защо не дойдох да е че... по-рано? Човек да за една секунда! Е... Не остарахме хора. А, а намерих мелото в розово-зелените тунелие. А, я съм там! Еми, той е по средата. Еми, чакам го да дойдем. Здравей! Аз, здравей. Еми, и двамата ще го чакаме явно. Но аз аз ще тук. Споча. Приличам аз, на зомби! Няма... Трябва да стоя така! Ей, ба! Предсаках го! Предсаках го! <сък> падна, ли, падна ли долу той? Да, падна, падна. Време е. да си полегнем. I never that big <сък> Ай, скачвам. Не, не, стой, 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 сменям си, връщам си. Е, ла да ядеш пукнах и... Люле, аз как се превърта? Той, че се на Хагрида. Виша, на а, чувам стъпки. Я а, здравейте. О, тък му шаг да кажа педото. Дай ми брат, как А, само да ти кажа, имаш самурайски меч. Добре. Чакай, аз ще го търся. Ева, ще те убием, педо! Ще го побъркам! О, е, ето, е ева тук. Къде да човек? Ето тук сез. Е, там ако е. сазиш, ще умра. Не бе, то бягаш то наобратно. Е. Метнах те да сезеш, просто иска да сезеш. Ебати ми зерника! Не <рък> мога да Не мога да играя, педо, не знам. Много ли ме бейтваш? Надявам се. Добре, стига! Защо? Човек буквално ми оставаше един завой. Мисля, паралакс... Ако не игра паралакс дълго време и това става. Аз ще събирам Няма пуганките разуме. от земята. Няма да общувам с такива злобни хора. Аз ти съм надолу. Аз ти казвам истината, за да се оправиш. Е, че какво? О, колко е приятно да няма фол Damage. Мога да се изтрисам откъдето си искам. А, той е съсмен, перо, той е съсмен, мен, той е съсмен. Помощ, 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 помощ. Ето го. Нарадиоаво зеленото. Злото педо. Червено синьо. Ама да. аз не мога да му се измъкна така. Трябва да намеря някакъв кръстосен път. Аз му се измъкнах. Мога те надолу. Добре, спирам се с тазната. Момичето да... умря. Добре, аз съм на центъра. Яс. Yes. Здрасти. Yes. Той трябва да дойде е, е louche... тук отдолу. Или от no. там. Пинг, ето го отдолу. Бягай. Yeah, Не, hey. <times> защо към мен, защо към мен. Виж го колко е бърз, аз завивам Сам ти продължи надолу. Да, да. се! мръсен. Сед мен ли е? Не е сед мен. Не мен. Прескочи го, да за... Добре, значи наистина ма било там, Зад мен е, Васе, нямам стамина, шумра. Еми... Лека монстър е. Няма, нямам стамина. Тате по-пачки, по-два Що не дойде към моята страна? Накрая ще стана, випиши си купа стамина. Не, <пълген> не накрая ще си създадем наш... Това мое издърване, бате... На 30-те секунди. 30 секунди. Да Два се <пълген> това се умря. Това се усети да скочи мизерника. Ето, това се ро, човек. Като си на тясно пространство, като нямаш стамина и няма какво да направиш. Особено не, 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 той се усети иначе, ако бях с. Ако... Оф. нямаш как да, да го не фейкна. Той се усети от мен, аз няколко пъти го прескочи. Добре, педо съм между другите. Ау, ау, ти да си Айде, педо. Той да педо. има двама човека, бе. Бъде. Монстър, ти няма да с... убиеш никой. Монстър, ти ще дойдат още хора. Е, да, не, те ще е. влязат, обаче ще са спектейтери. Чувам ти музичката, чувам ти музичката. Това не е моята музика. Стане. Монстър, искаш да се скрия, където няма да му убиеш никога.

къде е този, А, обърках пътя. Не си тръгнал да сам. Паткан с паткана. Чете, да се отслуша. Ма той са клек. Движи баба. Ей, мизерник. Как ти е върза, че не помня контролите? Знам къде си. Няма как да не си тук. Просто няма. Да, тук си. Здравей. Ела тук. Видяхте, те. Идвай тук. Къде бягаш? Къде бягаш? Колко добре познавам тази карта, толкова я мръ... Майната ти! У, ю тъч май ла ла! май динг динг даун! Свърши стамината се някой ден. Да, той свърши, ва, там е проблема. Леле! Здрасти! Леле! той идва зад мене! Кой ще е с дъхното? Леле! Тук, тук, тук! Ва се! Не! Не? А, не, не, не! Да, ама не! Не, не, да! Това буквално тук, що си загуби малко от предината с това. Пак ли тука, бе? Не, моля ти се! Моля ти се! Ще ти дам каквото искаш! Малък стави, да! Мизерник, е. Бах ти добрата гонка стана обаче. Ами до тук ще приключваме за епизод. Много се радвам, че най-най-най старият си сървър е върнат. Се надявам да се задържи и да си има хора, а не да играем в един-два през нощта и да е малко празничко. Все пак на мен ми беше яко, надявам се и на вас, ако е така искате още, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!